Amigo ni kerjam. Sundela kana amigo ka kara. Oh saat papapus tu. Saat mana? Yo. Aku ka kara amigo. Працюваме. Много бира, много. Бачкайте за последно. Днеска дам парите, се заминаваме. Днеска плащам, не бойте се. Като за последно, како? Ајде. Да. Ајде. Да, бачкайте. Працуваме. Бачкайте. Чак под БП. Да. Голям от мен, гледайте докъде си. Да. Да, бачкайте. Като роби. Давай, Роби. Ще пътуваме ли? Да, до вечера ви давам парите. И дим да биня. Българ. И България, майка. България на Бокалибесата. Напуйте се. Само зараги. Зараги ми. Ма залетине на глало халкете дикантума, че залетине на. И карантума, че залетине на. Оки си бута хакеле. Охала чак бабало пре. Делам курмели карам. Така, точно. Ама че съм робе. Мангам парус кая басамын. Мангам парус предвар. Айде. Мангам кая бас. Дик цяло рота сара сабути за 7,50. Айде, карамбути. Мангам парус. Подайте табил камера, ей. Така, катър ти сключи на канал, Здравко.